Добре, това трябва да го видите. Ето как тръгваме към Гърция. Вчера пуснахме пералня много късно и за късмет на всичкото отгоре в Бургас времето беше отвратително и нямаше как да изсъхнат дрехите. Така тръгваме. Простряли сме ги. Дано изсъхнат до Гърция. Отиваме към една много интересна локация, която е на точно 7 часа, между другото, пише 7:00, естествено малко ще забавим, защото ще спираме и така нататък, но имаме 7 часа път до... Лептокария или Лептокария. Не съм сигурна къде е ударението. И аз нямам никаква идея, намира се в Гърция, а пък ние в момента се намираме в Бургас и тепърва тръгваме. 7 часа сутринта. Добре, 7 часа искаме да тръгнем, в момента е 7:48. Точно по наш стил, закъсняваме с около 45 минути. Но, това, което искаме да ви кажем е, че ще ви вземем с нас на пътешествието в Гърция и там ще видите още хора. Няма да сме само ние. Разчитаме на тях да направят влога, защото ние искаме да си починем. Аз поне. Да. Оставям ги на тях. Давам им камерата и да се оправят. Ето ни в някоя от бензиностанциите. Точно преди границата. Да, за Гърция. И в момента ще обядваме, не сме яли нищо. Аз съм на 15 часов фаст, а пък тя... На една ябълка. Да, реално да. Просто тръгнахме прекалено рано сутринта и решихме да си спестим закуската, но сега ще намаксаме малко с храненето. Аз съм си приготвила от вкъщи храна и фактът, че той няма храна от вкъщи е не защото не иска да приготвя на него, а защото не обича да яде от кутия човека. Да, студена храна, храна от кутия, такива неща, нещо много си променят вкуса просто. Ако не е горещо е току-що направено, просто не става. Аз почвам открадна от имаме ето тези прекрасни, огромни бургери, които между другото касиерката ме пита дали да са на 2 табли. И аз като й казах на една и тя малко ме спогледа така странно, но... Много обича да си похапва. Да. Упти. Добре. Продължаваме напред към Гърция. Ние пристигнахме и всъщност чакаме още двама души от нашата компания и малко по малко ще ви запознаем с всеки един от тях, обаче ви предупреждавам, че има хора, които не са за показване. Ще разберете за кой говоря. Извинете, господине, че ви обезпокоявам. Ще ни покажете ли пътя към нашия ресторант? Ето там, каза, че е натам. Натам ли е? Добре, отиваме натам. Айде, жената! Той си е пълен късмет. Анкър Меси! Гол! Гол, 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 гол! Ще да изиграем един баскетбол с тебе. Мале! Много обича да се лува! Да те питам, Кода, какъв републикански шампион беше? По какво? Бягане на пътека. По бягане на пътека. На висок скок. И на висок скок? Да. И какво прави? 2 минути, 982 метра избягано разстояние на пътека.
Кода? 35. Ти бегач ли си, бе, моето момче? Жестока работа. Вече е дърт на 11 години. Нищо. Пенсионера. Всеки се пенсионира. Нала, тебе те прави ли шампионка? Да, по ядене на война. Мартине! Печели първо място. Ти се състезаваш с Бонев да ми прецакате влога. Печели ли? Не, все още. Ето така се ходи на почивка с компанията. Това е чарът на това си на почивка с каскадьори. Как върви тук борбата? Много добре. Бонев малко че се е зачервил гърба. Да. Разсейвам се тук от едно много яко куче, между другото, което е като мечка. И ако мога да ви го покажа, ама няма да мога да ви го покажа. Здравей, Мечо! Ти какъв си хубав мецан? Хапеш ли? О, разтегни се, да. Айде идвай да тренираш с нас. Сладурче. Не! Това е супер бъгаво. На тебе ти е бъгаво така да държиш без контакт. Мен също ми е много спряло, защото тук вкарвам сила, а тук никакъв контакт или само пипам. Много е странно това. Да. Yes, бе. Започвам след малко с ритниците, защото друго не мога да се включа на тази тренировка, колкото и да ми се иска. Може би се чудите къде е Светлин. Светлин, както разбрахте, много обича да спи, така че той ще навакса с тренировката по-късно. О, къде отиде, бе? Добре, Се мърдаше много и... Аз те гонех малко. Да, смятай, аз трябва само стопка. Къде става топка, бе? Къде се напи ръката, а ние лука, бе, като такова. Бонев, откъде ги можеш тия неща, бе? Всичко, бе. Чак пак всичко. Само не мога да... Можеш всичко, освен да знаеш как се държиш пред хора. Само не мога да се държа устата затворена. Айде, давай, ти си. Моя партньор, клона Бобо. Клона Бобо. Идва от Борче. Значи, включих камерата и... Да. И усмивка. Казал съм ти. Пред колите с усмивка. Няма да ти оставят иначе. Нали ще го кътнем? И Кода те гледа тъжно. Коя шапка? Да събираш стотинките, бе. Нали ти подари? За хората, бе. За хорската любов го прави. Какво правите вие там двамата? Кода? Наказан ли си, миличък? Нала, ти изяде ли банския на мама? И сега какво си прави мама без бански? Ама ти е лошо. Лошо, момиче. И Бонев вече е наказан, защото и той не слуша. Да слушаш, ей! Не изправим акробатики с кучета. Трябваше като топка да я върти. Нала, хареса ли ти този акробатичен номер? Добре. Ние снимаме и упражненията. Леле!
Искам да псуваш през цялото. Няма да псуваш. Като Мак Папазов. Ще ти запала свещ от 6 лева. Айде, падай на мост. Айде, няма да псувам много. О, вау. Изящо, това е нагоре. Оп. Красота. Нищо. Incredible. Чакай, бейсика, почваме от по-лесен. Почваме с бейсиците. Тревата е мокра. Спори на снил. Ох, вика. Какво ще искаш? Давай. Като почнем да получаваме, ще ти дам. Едва те пипна. Марта, там добре ли е? Какво правиш там? Дойдох в Норвегия да си почивам. Тия софиянци тук ми развалиха почивка. Мартин, не си платил достатъчно за спокойствие. От място? Няма да го пробвам от място, аз не го правя за цилката и от мястото. Аз ще го пробвам от място пък. Ти имаш крака, аз имам сланини. Аз имам пилешки мускули на краката. Аз си имам практически. Ти си бор. Добре, бе! Не беше по-добре? Да. Как го усетихте втория си опит, млади господине? Усети го е тук. А как беше борбата, я ми кажете? What can I say? Send location, I'm gonna come. He thinks this crazy guy I'm tap in front of my father. Go sleep, why tap? No tap. Бонес. Дръж го. Да видим. Браво! Първи човек, аз не го знаех, че го мога. Много бил добър. Ти ще покажеш ли изящество и класа? Това е красота. Шуши, какво си носиш? Тази кошничка в ръката ти какво е? Това е моята закуска. Закуска? 1 кило скир. Аз пък ще си хапна ето този. Развалени банани. Не са развалени. Да, светлин от София, България. Не знам дали си в София, ама от България. Говори малко по-силно, не те чуват. Уникален, вижте тази форма, тези очила, тези бицепси. Момчето е създадено за басейна, за лятото, за спорта. Загубих си бройката. Красивите събития. Не може, че се разсейваш сега. Жените го обожават, жените умират. Разсейваш го и си загуби бройката. Пак трябва да ги направиш тогава. Аз се подготвям за бъдещите влогове, трябва да свикваш. Ама бавно, така не е seducing. По-бавно. Да, това е. Гледай, Без бе. ръце. Това е мъж, бе. 100. Да не го изтървеш само. Него трябва само просто да го държа с залита и не да ги прави. Да бе, за баланса. Това е най-трудното. Ама това си прасна го. Как че тук не е? Браво, бе! Давай! Дигай ме! Дигай! Дай, още 5. Дай, до тега, още 3. Той ме дига изцяло, там това ще ви кажа. Още 10. Това не ще прави бица. Покажа ръката, ма не знам дали ще се удържа. Не, бах ще говоря. Ваня, ти трябва да легнеш отдолу и да се целувате всеки път, като легне, нали? Не, няма да има никакъв рейндж от моите. Ще може да се отблъсква от тебе. Трябва да прави планч.
Хайде си викам се. Кирчо, вече ме намира, вече не мога повече да коментирам го. Ти си човека. Аз съм човек. Не мога, просто това ми се дотренира, като ги гледам. Ще успея ли? Пръскаш ги. Ей, това е, вижте, Ваня Запрянова, драги гости. Жена мечта, носа ти торта. Затова ще направя още едно. Айде хъндара-мъндара. Сега трябва да стигнеш до тортата и да плеснеш лице в нея. Той нищо не разбира от кадри. Заклевам се. Чакай, бе! Как така ще правиш? Един звезден миг имах. Много хуй крака има. Браво, давай. Как? Честно се получи. Айде, бе! Ще получи слънчев удар. Се пребива в това. Моля те, плюсни си главата в тортата, моля те, давай. Чакай, че сега аз не си чутам ръцете си. Отново, не го заснехме, давай пак. Няма с крака да я буташ, бе. Отново, чакай. Отново. Ми не може, ти не успяваш да хапнеш. Не може. Браво, бе! Браво! Усмихни се, да един път се усмихни след кадър. Браво! Семейство Запрянови ще кляка. Запрянови! Това е моята фамилия! Дали, бе? Мите ми! Хайде, нала! Не съм сигурна, че с тебе ще е мите ви. Моля! Гледайте, бе, гледайте, това е. Йо, много ми харесва. Как тя старите спагети, ли? Да. Смисъл, това е доста бюджетно, всъщност. Да ядеш вечерята си на обяд. Бюджетно ми викат, да. Значи, слушай сега, Васко отива на снимки. И, нали, там Марина и Дей се рекламират едни бижута, които са такива, те са много сладки, аз много ги харесвам, реално наистина са хубави. Какво ме снимаш? Слушам историята. И аз наистина реално ги харесвам и бих си взела. И Иван, мога, нали, поне Деси донесе някакви там. И Иван му вика, искаш да вземеш някакви чеджунджурики, нали, вика за Йоана. И Васко ми го показва какво направи, само вика, и аз се обръснах така. И му викам, тя такива стеники не носи. Къде е гривната на Пандора? Къде е, моля ти се? В стаята, ма тя не ми харесва толкова. Вече е демоде. Да. Да стане много хубаво. Бавно, с погледа и усмивка. Страшен, феноменален. Махни си, че проваляш кадъра, бе. Нали запомни инструкции? Следната много бавна, усмивка, намигане настрани. Браво, бе, ето го. Имаме. Ето я и коментаторката. Айде да видим сега. Гледай сега, аз вече като направи и ти тогава почва. Демонстрирай, да, тя вече е с 10 направила. Кое е това? 12, 13... Колко за? Това е 20. 20-та? Да. Айде сега усмивка. Спортистите на Гърция. Много болеше! Много болеше това нещо. Къде изчезна Йобе? Устра се. Close. Виждам срама под очилата му. Ломбички на корем, пълнички на корем. И ние нищо не ядем. Хубаво повече от мен е там.
Сега ще го взема. Кой ще вземе? Майко. Така, току-що за пореден път с Марто играхме на играта. Какъв е шанса? Виждате ли тази приятна кофа ето тук? Марто загуби! Пак си оцелихме числата. Може би е сос от ресторанта. Да. Винаги губи на тази игра. Не знам как го правим, обаче. Да, трябва да си скъпя. Не скачай, не скачай! Не, не! Едно, две! Моля ме на пясъка! Хората потресват там. Давай! Горе на мен! Втори опит. А защо Мартин е най-отгоре не разбра? Стратегията куца. Не разбирам. Абе, чакайте, бе! Какво правите? Долу си искаш с метра, бе, бе! Що си? Той е слабото звено, нали? Аз ти долу си прав, аз съм отгоре така. Той е богомолката са. Аз я обягам. Дами и господа, тук участваме в един конкурс за кой ще има по-нелепа хавлия. Аз съм избрала неговата, той избра моята. Трябва да гласуваме коя хавлия е по-грозна. Мога да кажа, Да. кой мрежи по-гадно. На кой? Моята. Това може би е от крака ти, защото влезе в кофата за буклук. Едно, бръщай. Хана Монтана, бе, брат. На Марта е по-грозна. А, чакайте. Харесвам Хана Монтана. Аз... Съвета, който е за Хана Монтана, да вдигне ръка. Добре, по-грозна е Хана Монтана. Как по-грозна? Бе, гласуваме за по-грозна. Монтана е чудесна. По-грозна, дебилна. Добре, аз гласувам за Хана Монтана. Това Ники Минаж? Да. Значи гласувам за Ники Минаж. Че е по-грозна. За Ники Минаж Че е по-грозна. О, спечели това. Може ли малко внимание, деца? Гласуваме за по-грозна. На Нека... Марто. Да, ма така аз губа. Марто е по-грозен. На Марта. Аз си лягам, леко на още. Значи имаш по-грозна хавлия и влезе в кофа за буклук тази вечер. Не ти е вечер. И ето я компанията. Отново чакаме някой, за да отидем. Къде ще ходим? На водопади. Йеее! Васко е най-ентусиазиран. Ейте ги. Дойдохме на разходка в планината. Още даже не сме тръгнали. И те вече са се наредили да ядат. 12 часа не сме закусили. Никога не... Закъсняхме с тръгване. Колко часа трябваше да тръгнем? Час 50 минути. И сега ще седнахме да хапнем, защото много се изморихме. Ето го и първия водопад. Прече на Индия. И аз снимай за сирената купа. Аз я снимах. Как е подминала. Тя вече е букът на става. И аз тръгнах по кроксове. Нещо, което правя, между другото, също никога не съм правила. Как ще тръгна на планина по кроксове? Ама няма планински обувки. А много искахме да отидем на планина. Поне мъничко. Не си усещам рамената от тези лицеви. Вчера. И аз едното рамо. Между другото, едва си ползвам дясната ръка, а пък лявата ми е контузена. В общи линии днес съм без ръце. На тебе разчитам. Добре. И мене кръста ме боли от лежане. Горкичкия. Наистина ли? Браво, мама! Това е пудъл планинска коза.
Ми така изглежда. Първия, който влиза в ледените води. Кой, Оли беше, бе? Какво каза? Кода, че няма да кажеш нещо. Казай то. Последен ден от нашето гръцко лудо море. И отиваме на плаж, защото? Трябва да вземем от поничката. Как да се разминем без нея, особено след като разбрахме, че толкова ще ги разнася българи, но още по-добре. Абе, признай си, просто тъчили ги се от 4 дена с тия понички. Отиваме да го търсим. Събирам финички и камъчета за мама. Тя много обича такива неща. Не го разбира, мама. Ето, никъде не съм стигнала. Някъде. Просто взимаш една така шепа Не е и слагаш вътре. Не е същото, аз ги избирам хубави. Ще помоя на това, пример. То ще запълни целия вулкан. Не ми харесва. Ето този е за това. Как го хвърли? Безобразие. Искам поничка. Помогни ми да събера камъчета. Красиви. Айде, хванахме този с поничката. Чакахме го, защото не го намерихме преди малко. Сега наду свирката и тичаме. Къде е? Ето го. Най-накрая го донесем. Ето царевица като на нашите плажове, ето това трябва да продават. Айде, елате сега да ви покажем, ако ни чувате от музиката, разбира се, да ви покажем малко целият комплекс. Реално сме в някакви малки къщички, във всяка къщичка са определен брой хора и оттам жик и сме на плажа. Всички тия шезлонги са за нас, може да си ползваме каквото си искаме, както и басейна отвън. Добре да гледам в нашата обсен жена. Мами, златен, ми е измореничък от днеска. Добре дошли в нашата барлога. Неподредена, разхвърляна. Да, снимаме го това естествено не на ден едно, когато трябваше да го снимаме. Снимаме го на ден последен. Ние спим ето там горе. Сега ще се качим. Кали Бали спи тук при нас. Долу. Да, както вече пълно спи четвърти човек всъщност. Да, на този диван. Както гледам, телевизора не се ползва както винаги. И климатика също не се ползва, защото на нас горе ни е студено. Ето на такова прилича стаята ни. Стаята, която е от едно легло и в общи линии няма къде да си оставим багажа, така че... Така, искам само да кажа... Айде да не се прекъсваме, моля! Ще ли е удобно? Так, какво искаш да кажеш? Че багажа ни е толкова много, защото идваме от Бургас и си взехме за София да си вземем нещата, защото после това ще ходим до Бургас. Обаче преди това ще минем през София, от тук да от Бургас към Гърция, към София, и после София към Бургас, после към Каварна, и после към Бургас, после към София. Тоест реално оставим толкова багаж, защото ще си вземем. За малко да кажеш плана както трябва, обаче обърка едната локация. Да. След Каварна директно палим на планината. Да, забравих последната локация. Точно така. Как може? Но затова има толкова багаж и затова е толкова разхвърлено, защото няма място за него. Тук мога да ви покажем тоалетата, която се развали цели 2 пъти за 2 дена. Може би днес ще се развали за 3-ти път.
Вижте какъв страхотен ден. Игнорирайте белото ми. Бе, какво да гледат, бе? Гледай какво става. Топ. Чакай сега първо моята полза. Не се вижда. Ай, махай се от тук. Всеки път да ми вземе звездния миг. Снимай го това тупенцето. Anyway. Айде, изключваме. Ще ходим да се къпем. И да се оправяме за вечеря, защото ще се опитаме да не закъснеем. Да, имаме резервация за 8 часа на много готино ресторантче. По принцип за сега първата вечер беше супер, втората вечер беше по-зле и третата вечер беше пократителен ресторанта. Даунгрейда всяка вечер става се по-зле, така че се надявам днес да са оцелили поне веднъж. Последна вечер, надяваме се. Да. Айде. Ще само флексвам още веднъж. Ай, флексвай. Бай. Който му мързи да се спусне фламингото, си го носи така. И така, защо да измееш, бе, шуши? Докато намери ъгъла слънцето да не пече, то пече навсякъде. Къде ще изгори кадъра, къде ще види малко сянчица. Сладурът ми той. Не, разраши ми, ако обичаш. Ние този влог трябва да го приключим все някак. Констатирахме с него, че доста лошо си разпределихме кадрите. Или по-скоро изобщо никакъв план не направихме за това как да снимаме влога. И със сигурност ще изглежда не така, както бихме искали да изглежда накрая един хубав влог. Но пък се надявам да ни простите, защото ние тепърва започваме. Надявам се все пак влогът да ви е харесал, ако сте стигнали до края, за да чуете това, което имам да ви кажа. Ние сме почти до вкъщи, почти не съм много сигурна, вече седяхме за дръстване може би 40 минути, което е доста нормално, когато тръгнеш в неделя след обед да се прибираш към България от Гърция. Благодарим много за гледането и се надявам, ако ви е харесало, да цъкнете... Какво ако? Ако каза ако. Ако ви е харесало, една думичка с 3 букви и сега ще се заяждаме за ударението. Ако ви е харесало видеото, цъкнете едно лайкче, едно сърчиценце така за подкрепа. Абонирайте се за нас, нали така казват ютубърите. И следващия влог кога ще е? Какво ще е? Що ще е? Следващия влог предполагам, понеже ще ходим на планина. Може би ще направим някой влог на планина с нас. Но този път ще бъде по-планиран, със сигурност. Да, не знаем къде ще бъде. В Родопите ще бъде, защото там ще ходим реално. Но какъв ще бъде, колко време ще бъде и така нататък, не сме сигурни. Естествено трябва да първо да сътворим това видео и после ще видим и за следващото. Но знае ли се, не се ли знае? Чао от нас и Боня специално за тебе, че си голям тапанар.